Искаш ли пушка? Какво? Знаеш ли какво е пушка? Знам какво е пушка. Не е това. Виж сега, ти наближаваш устните до моите и когато аз издишам, ти вдишаш. Разбираш ли? Да. Искаш? Да. Жена ми взима хапчета, а аз пия. Това е нашата сделка. Ти надрусана ли си? Не. Не, надрусана ли си? Имам предвид буквално. Взимаш ли нещо? Мускулни обезболяващи. Чуй ме сега. Отивам да я взема. Ставил си тавата цял час в горещата кола. Отивам. Знам, че те разочаровах, мамо. А, значи сега можеш да се пристрастиш, понеже имаш причина? Не съм пристрастена към нищо. Не знам дали си, просто казвам, че няма. Не съм, просто ме боли. Не знаеш да ми припадаш тук, а? Няма, добре съм. Аз наистина го усетих чак в гърдите си. Да, и аз да усетих. Майната ти прави, Мамо, каквото искаш. Трябва да ти кажа нещо. Ай, вие лесбийка. Барбара! Не си. Не съм. Забрави, иди си изми ръцете за вечеря. И ти се изми. Да не влизам в операция! Изведох Стив да му покаже старото ни укрепление. Ходила ли си скоро там? Никоя жена не носи панталон на погребение. Боже, колко си зле. Това е черен костюм. Приличаш на асистентка на фокусни. Тя гълта хапчета, аз пия. Аз не пия, защото тя взема хапчета. А дали тя взема хапчета, защото аз пия? Барбара, ти си грижовна, но груба, страстна, но прикрита, добра, мила, остроумна, прекрасна съпруга. Много те обичам, обаче си ми като трън в каза! Устата ми гори от химиоапаприн. Много ли те боли? Много. Имам рак на устата и ме боли адски. Барбара, престани! Барбара, лътни! Яш си рибата. Мамо, трябва да ти кажа, чуй, това е важно! Яш си рибата. Много отдавна се научих да не отговарям вместо жена си. Яш си рибата. Имам да кажа нещо. И аз мога да чупя.